Востаните, Господе ми! Владико, благослови! Слава се дай! Ето слушайте ми отворяште и дълбяме крой! Сега ни е Христа и дай! Светите Божии църкви, единението на всички, на Господа да се помолим.
за този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. За Светейшия наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх Български, за Преосвещение Поликарп епископ Белоградчишки, за Чесноводе, за Щенство, за Дяволство, за Целия Църковен Крис, всички люди,
Боже, Твоя благодатью. Thank you.
Ще съдят времена и ще владеят народа.
справедливост и ще въоръжи ударите с отмъщение на враговете. Ще облече с коня правдата и ще си наложи защитен и приятен съд. Ще вземе за непобедим щит светоста. Строгия си гняв ще изостри като меч и светът ще се облъчи с него против безумците. Ще затвъркат праволучни светкавични стрели и от облаците като от силно облак лък ще полетят в удара и като камънометно оръдие с ярост ще се изсипе град. Ще възнегодува против тях морската вода и реките свирепо ще ги издавят. Ще възстанат против тях на силата и ще ги разразят други. Време за момите ще опустошат цялата тъй, беззаконието ще опустои и опустоши цялата земя и злодеянието ще капуте престолите на силни. Затова слушайте, царе, и разберете. Научете се съди от земните краища. Внимавайте, вие, които владеете множествата и които се гордеете над народите. От Господа ви е дадена властта и силата от Вишния.
По великата си милост, молим ти се, чуй ни, ни помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за нашия български народ и за воинството му. Още се молим за Светейшия наш Отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, за преосвещение Поликарп епископ Белоградчишки. Още се молим за всички братя и за всички християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и във веки веку. Oh.
Сочен към нас и да ни избави от своята нелегална несправедлива заплаха и да ни помилва. Чуй ни, Боже, спасителю наш, оповани на всички земни краища и на навези, които са далеч по морето. И милости бъди, Владико, милости към нашите грехове и ни помилвай. Защото си милостив и чувколюбив Бог, и затова на Тебе въздаваме слава, на Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги, и във вечните векове.
помни наши християни и христолюбивото ни воинство за неговата мощ, победа, превъртване и мир, радост, спасение, най-вече нашия Господ Бог, особено за тези Бога на всичко. Да ще се молим за свидетелите на нашите сестри, които са били в нашия народ, за този степен на политиката. За Христо, Бога, Жени, Бога, Господи, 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 дякони по нас и за цялото Христа наше братство. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване от греховете на Божиите раби и всички благочестиви и православни християни. Молим и за всяка християнска душа, която скърби и страда и се нуждае от Божията милост и помощ, за закрива на Твоя град и у ние, които живеем в него, за мило бъдеще на целия свят, за благословяването на светите Божии църкви, за спасение и помощ на тези, които са сърди и страх Божии се трудят и служат за изцеление на тези, които се намират в него в далече. Нашия живот, Господи,
си нашите души, като благ човек Господ любе.
и Неговата милост да дойдат върху вас, чрез благодата и човеколюбието Му, всякога, сега и винаги, и во век веков. Слава во висините Богу и на земята мир между човечески благоволение. Слава во висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Слава во висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Господи, отвори устите ми, устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, отвори устите ми, устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножих враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма Бог. Но Ти, Господи, си щит пред мене моя слава и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа и Той ме чува от светата си планина. Лягам с тя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се оплаша десетки хиляди люди, които отпред са се опълчили против мен. Стани, Господи, и спаси ме, Боже мой, защото Ти удреш по лицето всички мои врагове и души самите на нечестивите. От Господа и спасението върху Твоя народ е Твоето благословение. Господи, Ти руса си ме изобличавай, гнева си ме наказвай, защото Твоите страни се забиха в мен и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв. Няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко време ми притиснаха. Смъртят и плоясна в моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох. Цял ден ходя на тъжен, защото чреслата ми са цели възпалени и няма здраво място в плътта ми. Изнемощях и извънмерно съм се крушен. Викам от мъките на сърцето си, Господи, пред Тебе са всичките ми желания, моята възнищане е скрита от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ми напуснаха и светлината на очите ми не е няма у мен. Моите приятели, моите скрити отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалеч. А които търсят душата ми, турят мрежи и които ми желаят зло, говорят за моето загиване всеки ден после коя. Аз пък като глух не чувам и съм като няма, който отвари устата си. И станах като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой, и аз рекох, да не възтържествуват над мене моите врагове, когато се колебаят ногата ми, те се големеят над мене. Близко съм да пада и смъртта ми е винаги пред мене. Беззаконието се съзнавам, съкрушавам се заради греха си, а моите врагове живеят крепнат и ония, които ме ненавиждат без вина, се умножават и които ми връщат зло за добро, връждуват против мене, за да последвам доброто. Не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Побърза ми на помощ, Господи Спасителю мой. Боже, Ти си Бог мой, Тебе търси от ранни зори. За Тебе жадува душата ми, за Тебе честни плата ми, в земя пуста и изсъхнала и безводна. За да видя Твоята сила и Твоята слава, както Те видях в светилището. Защото Твоята милост е по-добра от живота. Устата ми ще Те възхвалят. Тъй ще Те благославям, живота си в Твоя име ще дигна ръцете си. Като с тластина издърбен масло се насища душата ми и с радостен глас да възхвалят устата ми. Когато си спомня за Тебе на леглото си, размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привърза душата ми, Твоята десница ме поддържа, а ония, които търсят да погубят душата ми, ще слязат в земната преизподня, ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците. А царят ще се зарадва в Бога, ще бъде възхвален всеки, който се кълне в Него, защото ще се затворят устата на ония, които говорят неправда. Размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привърза душата ми и Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сину и Святого Духа, и присни во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни присни во веки веков. Амин. Господи, Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, да клони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастие и живота ми се приближи до преизподня. Аз се сравнявам с ония, които слизат в гроб, станаш като човек без сила, твърда между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които ти вече се не спомняш и които се отвъзват от Твоята ръка.
радост, натегнаме руки в твоята радост и с всичките си вълнителни прози. Ти отдалечухме на моите припознати, направихме да питаме за тях. Затворен съм и не мога да изляза, когато ми се отвори от тега цял ден и към Тебе, Господи. Протягам ръце към Тебе. Има на мъртви ще направиш чук. Има мъртвите ще станат и ще те славят. И региона ще бъде проповядана на Твоята милост и Твоята истина в ясното на Тебе. Има в мъртви ще познаят Твоето чудеса и в земята на забрана, която права. Но аз викам към Тебе, Господи. И сутрин рано приема да ми ти изправя. Защо Господи отпускаш душата на Криш и взето си от мен? Аз съм нещастен, когато ми се победа, че носи Твоите души с немога. От мене се претеси Твоята ярост, Твоите заплаха на слабика, всеки те му отражава на хора, всички заедно на посада. И отдалече от мене приятели, близки мои, към узнат да се напишат. Господи Боже, от моето спасение, ден и ми нощ не видам пред Тебе, да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони окото си към молбата ми. Благослави и душа моя Господа и цялата моя вътрешност, да благославя Неговото свято име. Благославя и душа моя Господа и не забравя и ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи, избавя от гроб Твоя живот, увенчава Те с милост и щедрости, насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята благост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни съди според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милва синове, тъй Господ милва ония, които му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст, дните на човека са като трева, като плоски цвят. Тъй цъфти Той, понесе се над Него вятър, ти няма го и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа от века и до века към ония, които му се боят. И правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко владава. Благославяйте Господа всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа всички Негови войства, Негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй душо моя Господа. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми. Принуди ме да живея в тъма, като отдавна вредите и отпадна в мен духът ми, онемя в мен и сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на ръцете си, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се наподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ Дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които гнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд Твоя раб. Твоят благ Дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и мили и присни во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Алилуя, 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 слава Тебе, Боже! Упование наше, Господи, слава Тебе! Смирна Господа да се помоли! Yes.
на Господа да се помоли. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра на благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за просвещение Поликарп, епископ Белоградчишки, за честното свещенство, за дяволството Христа, за целият църковен крив и всички родени, на Господа да се помоли. За благочестиви и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помоли. За да им се помогне и да се поколи подносете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. Господня, и пламенен Господи, прекрасен.
Слышим Святаго Евангелие. Мир се. От Марка Святаго Евангелие чтение. Иисус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде да обади на уния, които са били с него и които плачеха и ридаеха. Но те, като чуха, че той е жив и че тя го видяла, повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и тях не повярваха. Най-сетне се яви на самите 12, когато вечеряха и ги смамри за неверието и жестокосърдието им, че не повярваха на уния, които го бяха видели възкръснал, и рече им: идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги съпровождат тия личби, с името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии, и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде, и Господ им помагаше и подкрепяваше словото с личби. От каквито то се придружаваше. Oh!
успокоен чрез кръста Велен, радост за целия свят. Сянка да поставяме Господа, да го разпояваме, нещо чувствение, защото Той е претърпява святие със смърт, смъртта разруши. Yeah.
любим единородного Сина Твоего, с Ним же благословен и си супресвятим и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Thank you.
благословено Бога, от Тебе. И благословен Христос Бог наш, сега и Христос. Живе и здраве. И благословен Христос Бог наш. Аминь. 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 Всехвалних апостол, святих славних и добропобедних мучеников, преподобних и богоносних отец наших, святих равноапостолних славенобългарских просветителей Методия и Кирила, святаго благоверного царя Бориса и живосвятих отца нашего Иоанна, пустиножителя римского чудотворца, и же во святих Отца нашего, Евтимия Патриарха Терновского, святаго благоверного краля Стефана Милутина и святия великомученици Неделия яжи памят совершаем, святих и праведных Боготец Йоакима и Ани и всех святих помилует и спасет нас, яко благи человеко любе. Отец наши, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Молите ми за да го ладики нашего Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй. Любиви отци, скъпи в Господа, брати и сестри, ето че и тази година Бог ни удостои да се съберем тук под купола на този величествен митрополитски храм, посветен на Светата Великомъченица Неделя, за да отслужим вечерно и утрино богослужение и по този начин да отдадем достойно начало на отбелязвания в утрешния ден празник на Светата Великомъченица Неделя. Изпълнихме вечерното богослужение, извършихме литийно шествие около храма, отслужихме чина на петохлебието и разбира се, с чест и достоинство отслужихме и утринното богослужение, което в днешния ден е свързано както с почитането паметта на Света Неделя, така и с утрешния възкресен ден. Почитаме възкресението на Господа Исуса Христа и онези, които достойно послужиха на Христа Бога и станаха достоен пример за цялата Вселена в името на възкръсналия Господ Исус Христос. Когато си спомняме житието на Светата Великомъченица Неделя, виждаме, че тя е родена от благочестиви и достойни пред Бога родители, които я измолиха, нямайки си чедо, пребъдваха в молитва Бог да ги дари с чедо, за да може и те на свое време и място, както и другите люди, да продължат своя род. Беше измолена от Бога света Великомъченица Неделя. И тъй като тя се роди в неделя, кръстиха я именно Кириакия, неделя, за да може да се подчертае в това име и възкресението на Господа Исуса Христа. Първия ден от седмицата, който възпоменаваме като ден, в който Господ Исус Христос възкръсна.
възрастваше в молитва, в духовно съзерцание Светата неделя. Заедно със своите родители тя беше заловена и бяха предадени на мъчения от езическия император Диоклетиан, който беше издал указ всички онези, които не почитат езическите богове, да бъдат подложени на гонения, на изтезания и по този начин отново да ги върнат към тяхната вяра, вярата на империята. Светото семейство на Света неделя се оказа мъжествено и не поддаде на различните обещания, на различните след това изкушения, съблазни, на различните мъчения, а остана твърдо. Родителите на Света неделя пострадаха мъченически за вярата и просветнаха като светила на небесата в името на Господа Исуса Христа. По същото време и Светата Великомъченица неделя беше подложена на големи и различни мъчения, за да може чрез нейното мъжество, търпение, чрез нейната силна вяра, надежда и любов в Христа Бога да прогледне и езическия свят, езическите народи и онези, които я мъчеха и изтезаваха, да прегърнат по нейното мъжество Господа Иисуса Христа. Недоумяваха езичниците как може невръстна девойка по този мъжествен начин да отстоява своята вяра, но доумяваха каква сила я крепи и гледайки онова, което виждат, трепваше нещо в сърцето им и възгаряше в тях, нищо, че бяха закоравели езичници и пламъчето на вярата, за да може след това, гледайки и спомняйки си за нейния подвиг, да прославят и Господа Исуса Христа. Беше осъдена на посичане, след като не можеше нищо да се направи, да бъде отвърната от нейната вяра. Когато преди да бъде изпълнено онова, което беше повелено, тя да бъде убита с меч, тя коленичи и в молитва предаде на Бог душата си, без да се докосне до нея мечът на палача езически. Така тя си отиде от този свят, давайки истинското свидетелство на вярата. Както чухме от паримиите на Стария Завет, Господ Иисус Христос, Бог Отец, казва на онези, които са следвали Неговото име и Неговия Завет: «Вие ще ми бъдете свидетели», а свидетел означава мартирас, мъченик. Светата Великомъченица неделя остана верна на тези библейски, старозаветни, а впоследствие новозаветни слова, като стана свидетелка на Господа Исуса Христа в света. По нейния пример е необходимо и ние днес да вървим, да се превръщаме чрез нашия добродетелен живот, чрез нашето търпение, смирение, кротост, въздържание, чрез нашата силна вяра, надежда и любов, да се превръщаме свидетели на Господа Исуса Христа в нашия съвремен свят и живот, в нашето ежедневие, за онези, които са по-малките наши братия, за да може и те, виждайки това духовно богатство, което имаме и притежаваме, на което сме не само свидетели, но и изпълнители и проповедници, да прегърнат и те вярата в Господа Исуса Христа. Защото както в миналото, когато е живяла Светата Великомъченица неделя в края на в началото на трети век, така е и днес светът има нужда от Господа Исуса Христа. Има нужда от Евангелието, има нужда от съкровенната православна вяра. Може с любов да се наложи сред нашите люде, сред нашия народ и по целия свят, само тогава, когато живеем, когато изпълняваме и когато трепери нашето същество по Господа Иисуса Христа. И тогава ще бъдем наистина изпълнители на Евангелието и ще бъдем истински подражатели на тези, които почитаме и които украсяват нашите иконостаси. Не само за красота, но и са поставени да ни послужат за жив пример, какви и ние днес трябва да бъдем,
какъв живот трябва да живеем, как да го живеем и как да се извисяваме пред Бога, който достойно и благодатно бъде. Нека по примера на светата великомъченица неделя живеем, възрастваме и бъдем истински проповедници на възкръсналия Господ Иисус Христос, да му бъдем свидетели, проповедници и да му бъдем духовни, истински чеда, да му бъдем приятели, както той каза на светите апостоли. Не съм ви нито отец, не съм ви учител, не съм ви проповедник, аз сте мои приятели. Това е съкровенността на нашата вяра. Да живеем така, щото с благоговение да чувстваме и да приемаме Господа Исуса Христа като наш приятел. Не да се страхуваме от Него, а да бъдем Негови приятели. А когато има приятелство, тогава наистина и общението е съкровено и достойно, и въздигането и възрастването постига своите цели. Нека по молитвите на Света неделя Бог да ни дарува лека и благодатна нощ и в утрешния възкресен ден да се съберем, за да почетем възкресението на Господа и най-вече да почетем достойно паметта на патрона на този величествен храм митрополитски, светата великомъченица неделя Кириаки. Поздравявам ви всесърдечно от името на Негово Светейшество, Софийския митрополит и български патриарх Неофит, и ви желая лека, благословена и благодатна вечер и нощ. Амин. Амин. Само да направите съобщение, слушавайте, утре в 9 часа ще започне Светата Божествена литургия, която ще бъде оглавена лично от Негово Светейшество, Софийски митрополит и български.